Здравейте, аз съм Николай Кръстев. Вие гледате Bloomberg TV България. Предаването е Светът е бизнес. Днес ще говорим с високопоставения български дипломат Николай Младенов, който в настоящия момент е специален пратеник на ООН за Близкия изток, а преди това беше ръководител на мисията на Световната организация в Ирак. През периода 2009-2013 година той бе министър на отбраната и на външните работи на Република България. Благодаря ви, господин Младенов, че приехте поканата на Bloomberg TV България да бъдете наш гост в този момент. Днес с вас ще говорим за Близки изток предимно, но и не само за Близки изток, а и за Балканите. За Близки изток ще говорим, защото този регион е твърде интересен, в него стават доста важни и интересни процеси, което показва само този регион колко е важен дори и за нас, които се намираме в непосредствена близост до него. Преди обаче да започнем въпросите свързани с Близкия изток, да ви помоля за вашата оценка за подписания само преди няколко дни договор за добросъседство между България и съседна Македония. Доколкото си спомням, преговорите вървяха и по време на вашето министерство, докато ръководихте Министерството на външните работи през периода 2010-2013 година. Да, благодаря ви. Безспорно Близкия изток е изключително важен за България, но съседите са ни по-важни от всичко останало. Наистина преговорите започнаха по времето, по което аз бях външен министър по договор за добросъседство и приятелство. Това е ключов успех на България, на българската дипломация, на българското правителство, защото с този договор се дава едно категорично противопоставяне на цялостната политика, следвана в продължение на половин век хората от двете страни на българо-македонската граница да бъдат разделени, да бъдат принуждавани да смятат другите за свои врагове. И съпротивата срещу тази политика беше много трудна. Защото тя е градена в продължение на повече от половин век. Но въпреки това връзките между гражданите на България и гражданите на Македония винаги са били много силни. И за това аз искам да поздравя категорично смелостта, с която правителството в Скопие предприе хода да приеме подписването на този договор. Договорът е справедлив, както за България, така и за Македония. Той ни позволява да стъпим на едно ново разбиране за съвместното минало, което сме имали, и да погледнем напред към това, което е важно и за двете страни, а именно Балканите да са един мирен район, в който просперитета на гражданите да е първостепенно значение. Нашата подкрепа за бъдещето присъединяване на Македония към Европейския съюз е много важна, особено сега с наближаването на българското председателство на Европейския съюз, когато ще има и в София среща за европейското бъдеще на Западните Балкани. Така че всичко това е наистина един много важен успех. Важно от тук нататък да не остане само на хартия, да се реализират всички разпоредби на договора. Разбира се, първо той трябва да бъде ратифициран от парламентите на двете страни. И с него да се даде един нов тласък на приятелство, добросъседство, да останат в миналото всички тези обиди, квалификации, всички тези лоши моменти, които през последните години се насложиха между двете страни. Започва ли нов етап в отношенията между София и Скопие, господин? Мисля, че започва, защото и министър-председателят Борисов, който от самото начало е горещ привърженик на подписването на този договор. Аз няма да забравя в последните дни на правителството, буквално няколко дни преди да подаде оставка. С него бяхме в Скопие, с премиера Груевски тогава да водим разговори, които не бяха успешни, но в крайна сметка сега с новото управление в Скопие, те доведоха до положителен край. Виждам и така една абсолютна решимост от страна на коалицията, която управлява в Македония, да покаже, че тя иска да обърне нова страница в отношенията с България. Надявам се тази политика да продължи и по отношение на решаването на другите проблеми, които Македония има с останалите си съседи. И по този начин наистина бързо да се трасира пътя към европейската интеграция на страната, защото през последните години тя наистина много изостана.
Благодаря ви за този отговор за ставащото в двустранните ни отношения с Република Македония. Няма начин да ви попитам обаче и за предстоящото българско европредседателство от януари 2018 година. Единият от тези ракурси е свързан с приближаването на Западните Балкани към Европейския съюз, даването на европейска перспектива на страните от нашия регион. Не бяха ли подценени страните от Западните Балкани през последните години от Брюксел в този момент? Не знам дали точната дума е подценени, но някак си изместени от дневния ред по-скоро, заради всичко, което се случи в Европейския съюз през последните години. Първо, като започнем с финансово-икономическата криза, после като насложим и икономическите проблеми, които Гърция имаше, впоследствие Брексит, всичко това, което се случи, измести фокуса въобще от темата за разширяването на Европейския съюз. Както и в общо външно-политически план се промених много геополитическата ситуация около Европа. На юг с мигрантската вълна и на изток с отношенията с Русия поради случващото се в Украина. От тази гледна точка приоритет на България трябва да бъде и ще бъде да се върне отново фокуса към това, което е недовършено тук на Балканите. Защото, за съжаление, през последните години това, което видяхме, е, че оттеглянето на фокуса на Европейския съюз от Балканите означава, че във всяка една страна в Западните Балкани започва да се проявява една нерешителност по отношение на реформите и модернизацията. И това се видява както в Македония. Виждаме, нали, доста сериозни проблеми в Босна, които години наред не са решени. Аз мисля, че дори днес българският външен министър госпожа Захариева в Сараево. Това е много положителен ход. Така че Западните Балкани ще бъдат със сигурност един от приоритетите на председателството ни и се надявам по време на нашето председателство да може да се покаже, че Европа отново се връща ангажирана към региона. Разбира се, има и други теми на Европейския съюз, които няма как да останат встрани от фокуса на нашето председателство. Това са проблемите в областта на енергетиката, ключови отново за България, енергийната диверсификация, прилагането на новите директиви на Европейския съюз в тази област и регламенти, както и преговорите по излизането на Великобритания от Европейския съюз, които ще продължат да се возят в този период. Трябва ли да се в този смисъл така рестартира европейската политика по отношение на Балканите? Да, може би трябва да се рестартира. Това е добър израз и трябва да се намери нов израз на тази политика, който да показва, че дори и перспективата за членство на страните, които все още не са в Европейския съюз, да не е в рамките на една или две години, то преговорите по тяхното присъединяване няма да прекъснат. И ще продължат да се водят с по-голям интензитет, отколкото преди. И второто, което може би наистина е много важно, е политическия ангажимент на Европейския съюз с Западните Балкани. С отношенията между Сърбия и Косово, с ситуацията в Босна, с продължаването, нали, на наличието на напрежение и конфликти в региона, които далеч не са на нивото на това, което се случва около нас, Близкия изток или другаде. Но със сигурност могат да бъдат решени от една обща, целенасочена, съсредоточена европейска политика, както видяхме и преди няколко години, когато Европейския съюз много категорично се зае с отношенията между Сърбия и Косово и спомогна в голяма степен за нормализирането на ситуацията. Да продължим обаче сега към Близкия изток, защото там ставащото продължава така да напряга международния дневен ред. Искам и се да започнем тази част от нашия разговор с ставащото в Йерусалим. Кризата около свещение за мюсюлманите храм Алакса. Кажете ми, как се развива тази кризисна ситуация в момента? На къде тръгват процесите около статута на Йерусалим? Слава Богу, кризата се овладя в рамките на няколко изключително напрегнати дни. Това е втората криза, която
в светите места в Ерусалим, което аз свидетелствам, както съм там, но може би най-сериозната, която имаше най-голям потенциал да се превърне в открити размерици отвъд палестинските територии в целия регион на Близкия изток. Тя беше овладяна. Беше овладяна, тъй като мерките, които Израел беше предприел за сигурността на храмовия хълм или Джамията Лакса, както я наричат мюсюлманите, бяха оттеглени. След което се възстанови статуквото, което е установено от 1967 година, което позволява на мюсюлманите свободно, безпрепятствено да стигнат да се молят в рамките на Джамията Алакса, която е третото най-свещено място за всички мюсюлмани по света, и да се ограничи достъпа за немюсюлмани на тези свети места. Кризата обаче показа няколко много важни фактора. Първо, че напрежението в Йерусалим расте през всичките тези години и изисква много системни усилия за възстановяване на политическата перспектива между Израел и палестинската власт за бъдещето въобще на решаването на палестинския конфликт. Без такава перспектива, без ясно слагане на политическа рамка, каква е целта, как се върви напред от тук нататък за възстановяването на преговорния процес, всяко напрежение може да избухне много бързо и може много бързо да ескалира. Във всяка една посока. Защото в рамките на тази криза ние видяхме и колко бързо настроението на инстинкта към насилие се разпространява отвъд границите на Стария град и въобще отвъд границите на палестинските територии. За съжаление, трима палестинци бяха убити от израелските сили за сигурност. Трима израелци бяха убити от палестински терорист, който влезе в тяхната къща и буквално ги заколи в началото на протестите. И втория фактор, който така много открито се видя в рамките на тази криза, е, че международната общност не може да остане безучастна към случващото се в Близкия изток като цяло, разбира се, и конкретно в Израел-палестинския конфликт. Защото оттеглянето на международната общност от търсенето на решение на този конфликт, което да е базирано на идеята, че трябва да има две държави, палестинска държава и израелска държава, които да живеят в мир една с друга, създава много сериозно напрежение сред населението и позволява на екстремисти от двете страни на конфликта да излязат на преден план. И най-голямият риск, който ние идентифицирахме тогава, беше, за който ООН предупреждава от години наред, това е да не се допуска израело-палестинския конфликт да се смесва с така цялостния религиозен, етнически конфликт, който тече в останалата част от Близкия изток. До момента конфликтът между Израел и палестинците е изолиран от това, което става около нас. Той не се прихваща от организации като Даш, Ислямска държава в Ирак и в Сирия, седи страни от разделенията, които се появиха в залива, стои така в страни от цялостния конфликт между сунитските арабски държави и Иран. И трябва да направим всичко възможно решението на този конфликт да се канализира в друга посока, да не се допуска смесването му със случващото се в региона. Много анализатори обаче през последните седмици говориха, че има много сериозен риск именно в тази посока. Конфликт за Алакса да се прехвърли в религиозна посока и да стане религиозен конфликт от политически. Как гледате на подобна риска? Има, и това беше така най-голямото предупреждение, което и ООН и Съвета за сигурност на два пъти в рамките на две заседания по темата излъчи. И това е да не се допуска националния конфликт между палестинци и израелци да се превърне в религиозен конфликт, който да се размие в останалата част на региона. До този момент рисковете продължават да съществуват, те са реални,
от такова развитие, но до този момент това не се е случило. И не се е случило по много причини, които са изключително важни. Първо, това е светското ръководство на палестинската власт. Президентът Махмуд Абас и хората около него са решени и са категорични в това, че те искат да постигнат мирно решаване на палестинския въпрос в рамките на преговори, политически процеси и така нататък. Това излъчва един много важен сигнал. Второто, което е категоричното сътрудничество между израелските и палестинските служби за сигурност, които поддържат ситуацията в рамките на едно сравнително добро ниво на безопасност за хората и изолират крайните екстремистски елементи. И третото, това е сътрудничеството между ключови държави в региона, Египет, Йордания, държави, които застават на страната на умерената политика и се противопоставят на радикализацията в региона. Въпреки това, ние следим ежедневно рискови фактори в Газа, в ивицата Газа, където има освен че се управлява от Хамас, вече продължение на 10 години, се появяват и салафитски фактори, които преди това не са съществували, връзки между тях и групировки в Синайския полуостров, които са с открит терористичен дневен ред. Но много усилия се изискват, не само в момента усилията, които се полагат, са за стабилизиране на ситуацията. Много по-големи политически усилия се изискват, за да може да се създаде политическа перспектива за решаването на конфликта. Същевременно обаче виждаме, господин Младенов, че буксуват плановете за създаването на палестинска държава. Какви усилия прилага Световната организация за решаването на този най-стар конфликт в региона на Близкия Изток? Със сигурност буксуват и даже може би това е доста слаба дума, тъй като преговори реално от години вече няма. Не текат реални преговори за постигане на палестинска държавност. В момента, ако погледнете ситуацията, тя изглежда сложна не само политически, тя изглежда сложна и от гледна точка на това, че самите хора, израелците и палестинците в момента са, може би, на най-ниското ниво на доверие помежду си. Политически това се отразява, разбира се, в електорален аспект. Коалицията, която управлява в Израел, е център дясно, с силно присъствие на по-националистически елементи, отколкото преди. А от другата страна, от палестинската страна, реално избори за президент не е имало. Президентския мандат на президента Абас е приключил, може би, преди вече 6 години. От 10 години не е имал избори. Парламента не е заседавал реално 20 години. Така че от едната страна имаме един политически, вътрешно-политически процес, който е замръзнал. От другата страна има вътрешно-политически процес, който е изключително динамичен и пряко отразява настроенията на хората. Третия фактор, който е ключов, е, че вече 10 години Газа не е под контрола на самата палестинска власт, е под контрола на Хамас и преговорите между палестинската власт и Хамас за някакво споразумение не вървят по никакъв начин успешно. Това, което международната общност направи в рамките на миналата година, беше така по инициатива и на ООН, на нашите съюзници в квартета за Близкия изток, Съединените щати, Русия и Европейския съюз. Излязахме с един доста сериозен документ, който се нарича доклада на квартета за Близкия изток, който казва, че в ситуацията, в която се намираме в момента, ключово е да се започне един процес на възстановяване на доверието между двете страни, който изисква изпълнение на ангажименти, които са подписани преди, както и стъпки, които да създават икономически възможности за хората да се развиват по-добре. За съжаление, стъпките в тая посока до момента са много малко, въпреки че има и такива. През последните месеци в областта на прехвърлянето на отговорността от Израел към палестинците за електричество, споделянето на ресурси като вода, имат стъпки в тази посока, но изисква много по-големи усилия.
И това, което продължава да бъде като така, два ключови момента, които спират всякакъв процес на преговори, това е от едната страна изграждането на нови израелски поселения в Западния бряг, което реално не остава място за бъдещата палестинска държава. И от другата страна това е насилието. Насилието и конфликтите и постоянните терористични атаки, които се случват, които не допринасят по никакъв начин за преодоляване на това напрежение. Но аз виждам и през последните месеци, откакто дойде и новата американска администрация, определени усилия в посока възстановяването на политическия диалог и ние работим в момента даже много интензивно с колегите в Вашингтон в тази насока. Изненада ли ви първото външно-политическо посещение на президента Тръмп в Близкия изток, първо в Саудитска Арабия, след което в държавата Израел? Какви знаци то за вас отправи в крайна сметка? Доста беше смело, защото много анализатори казваха, че това не би трябвало да е първото посещение на един ново избран американски президент. Но аз смятам, че беше доста правилно, че избра да отиде в този регион. Първо, защото проблемите, които регионът има с тероризма, с радикализацията, с ислямския фундаментализъм са заплаха не само за региона, те са заплаха за целия свят, виждаме го ежедневното. И ясното поставяне на Америка и нейните съюзници в региона от тази страна на барикадата, която се противопоставя на радикализацията, иска да стимулира умерените сили в обществото, беше много важен сигнал. И второ, по отношение на израело-палестинския конфликт, нали, заявката за търсене на решение и възстановяване на политическия процес беше много също много смела. Тя ще изисква много усилия. От тук нататък видяхме само сега покрай кризата в Йерусалим колко огромно количество политически капитал беше изхъбмен от двете страни. Само и само да се успокои ситуацията. Същевременно през последните години виждаме нарастването на ролята на Йордания в близкоисточните процеси. Последните администрации на Белия дом дадаха ясна заявка в тази посока в подкрепа на политиката на водена от Аман. Как гледате на нея? Йордания е ключова държава за всички конфликти в Близкия изток. Знаете българската поговорка, не дей да си стоиш къща на кръстопът. Йордания е построена на кръстопът. От едната страна Ирак, от другата страна Сирия, палестинския казус и така нататък. Политиката, която обаче Аман води, е много внимателна в подкрепа на стабилността в държавата на първо място и второ на разширяване на зоната на стабилност около Йордания. Това означава, че по отношение на израело-палестинския конфликт, Йордания има мирен договор с Израел, но поддържа много сериозни отношения, както с израелската, така и с палестинската страна. По отношение на Сирия, Йордания беше ключова по постигането на споразумението за деескалация в Южна Сирия, което е изключително важно за стабилността на Йордания. Работи много добре с новата власт в Ирак, която също е ключово за страната и се опитва по един много деликатен и много така добър начин да изнася зоната за стабилност от собствената си територия към територия около Йордания. Това беше видимо признато и от новата американска администрация и затова виждате, че в момента йорданската държава е ключова както по отношение на така вижданията на Америка, така по отношение на вижданията на Русия, на Европейския съюз, но не на всички фактори в региона. Виждаме, че Тел Авив не е особено щастлив от постигнатото мирно споразумение между президентите на Русия и на Съединените щати по отношение на Южна Сирия. Какви са опасенията в тази посока, господин Младен? Израел изрази своите загриженост по отношение на това споразумение. Основната така посока на тази загриженост беше свързана с заплахата, която Израел вижда в нарастването на влиянието на Хизбула в Сирия и в Южен Ливан. Това е така от гледна точка на израелската държава, може би основната заплаха за тяхната
сигурност, която в момента идентифицират в оперативен, в оперативен план. Виждаме през всичките години на сирийския конфликт, че така, за да оцелее режима в Дамаск, на власт подкрепата на Хизбула беше ключов, ключов фактор. Разбира се, не е единствен, но ключов фактор. Затова е важно да се, когато се върви от тук нататък към решаването на сирийския конфликт в, в един момент, винаги да се така да се да седи в фокуса на вниманието целта, която трябва да има. И това е запазването на една унитарна, единна държава в рамките на сирийската територия, която да не се фрагментира, да не се разпада на някакви вилайти или някакви области на влияние, защото всеки такъв опит ще позволи държавата да бъде слаба, а влиянието на земята да бъде, да принадлежи на този, който има най-много оръжие или най-много, най-много сила. И това ще се превърне в риск не само за Израел, за Йордания, разбира се, за Ирак в перспектива, видимо за Турция, за всички държави в региона. Затова търсенето на решение на Сирия на този етап винаги така и от страна на, на опозицията, и от, на умерената опозиция, от страна на всички международни фактори, повтаря и нуждата от запазването на единността и на целостта на сирийската територия. Иначе зоната за деескалация е изключително важна. Генерален секретар Гутиреш не веднъж приветства това постигнато споразумение, защото тя позволява да се засили един периметър в територията на Сирия, който в момента е ключов, в който да се намали, намалят военните действия и те да се съсредоточат там, където в момента и се съсредоточават, именно към столицата на Даеш, на Ислямска държава в Рака. Вече 6 години се води гражданския конфликт в Сирия. Вижда ли се неговия край според вас? Ами, неговия край се виждаше преди, може би, 4 години. За съжаление, от тогава се отвори кутията на Пандора в Сирия. Всички сили се намесиха в нещо, което беше чисто вътрешен конфликт между президент, който отказваше да приеме исканията на своите граждани, и легитимни искания на гражданите, които искаха повече свобода в собствената си държава. За съжаление, от тогава до днес всички регионални сили и сили извън региона така си потопиха ръцете в този конфликт. Никой не остана неопарен от него. И ако трябва, и търсенето на решение може единствено да бъде намерено все още в рамките на това, което беше постигнато като първоначална договореност в Женева, Женевския процес преди няколко години за стабилизирането на, на сирийската държава, за произвеждането на свободни избори, в които да се избере свободно правителство, за запазване на единността на държавата, промяна на конституцията и така нататък. За съжаление обаче на този етап това продължава да бъде изключително трудно. Екипите и колегите от ООН, които работят по тези въпроси, търсят всяка една възможност да запазят диалога между различните групи в Сирия. И ангажирайки, разбира се, факторите около Сирия, които са международните сили, да не допускат гласа на умерените сирийци да остава нечут в рамките на преговорите. И разбира се, така може би най-важната спешна задача след това, което се случи в Ирак през последните няколко месеца, това е свиването на териториите, които са под контрола на Ислямска държава, на Даеш в Сирия, и елиминирането на тяхното присъствие там въобще. Защото докато това продължи да съществува, това е много сериозен проблем. Разбира се, от страна на страната на Ислямска държава. Другото, което е важно, е реално каква политическа перспектива ще се даде за промяна на режима в Сирия. Какво е личното ви мнение за бъдещето на Сирия? Мнозина анализатори говорят за различни варианти. Федерализиране,
разпадане на Сирия, премахване на фокуса върху унитарността на тази държава, обособяване на зони на влияние на Русия, Иран и Турция, които са доста силно ангажирани. Вижте, аз от години вече се занимавам с този регион и честно да ви призная, се наслушах на хора, които говорят как редът, създаден от Първата световна война, насам се разпада, границите се променят. Какви ли на карта съм виждал на Ирак, разделен на шиитски, сунитски държави под влияние на една, на друга, на един или друг фактор. Но видяхме, че когато в... Ползвам Ирак като пример, за да ви обясня и Сирия. Видяхме, че в Ирак, в момента, в който въпреки пълния разпад на армията, на институциите, политическите лидери намериха сили да проведат избори, да създадат правителство, което е на националното единство, което включва представители на всички групи в обществото, да мобилизират населението в защитата на държавата, да променят армията. Да, отне може би 3 години вече, докато се стигне до освобождаването на Мосул, но държавата се възстанови. И тя се противопостави на това раково образование, което представлява Даш. Това е пътя и за Сирия. Пътя не е в разделянето на части, в разделянето на подкрепата на едни, на други и така нататък. Пътят е единствено и само чрез успехите, които бяха постигнати в Ирак. А именно събирането на всички части на държавата, всички етнически, религиозни и други групи, които да си дадат заедно сметка, че ако те продължат по пътя, който вървят в момента, пълната разруха е гарантирана. А гарантирано е, че всеки ще остане по-слаб, че всеки ще остане по-беден от всичко това. Но ако те се върнат обратно към един политически процес, който позволи провеждането на избори, които в Ирак бяха ключови, създаването на правителство на националното единство, което в Ирак беше ключово, споделянето на националните ресурси. По този начин държавата може да се възстанови и тя да бъде спасена. Аз отдавна съм се убедил, че това, което отвън от Европа, от Америка и така нататък виждаме като случващо се в Близкия изток, далеч не винаги отразява истинската същност на това, което се случва. Силите, които са в тези общества, които търсят запазване на националната идентичност, които искат решаването на конфликтите, които търсят запазването на държавните институции, които виждат историята на собствената си държава като нещо ценно, което трябва да бъде запазено, са много по-големи, отколкото често ние отвън си представяме. Да не забравяме, че все пак ние българите идваме от Балканите, така че това, дето се вика, сме го изживяли на собствен гръб от великите сили преди 100-150 години, така че може би ние поне трябва да имаме малко повече уважение към местните лидери на мястото. Заговаряйки за Ирак, нека да кажем, че неотдавна беше освободен иракския град Мосул, което дава основание да се говори, че идва края на ислямска държава. Дори на фона на информацията, че нейният лидер е убит, според вас, реалистично ли е да говорим в тази посока или... Да, реалистично е да говорим, че идва края. Но не трябва да се заблуждаваме, че този край ще дойде бързо и че ще дойде безболезнено. Защото един от факторите, който така със собствени очи видях и преживях, е, че всеки момент, в който ислямска държава и Даш започнат да губят територия някъде, под натиска на, например, на иракските въоръжени сили, те прехвърлят стратегията си към мащабни терористични операции. Това в Ирак беше видимо не веднъж през последните години. Затова заплахата, която те представляват, от една страна е, нали, те трябва да бъде ликвидирана територията, която те контролират, разбира се, нали, това е ключов приоритет, но същевременно с това трябва да бъдат увеличени защитните механизми на обществото срещу терористични заплахи и терористични атентати, които могат да бъдат изключително големи. При един
от последните атентати в Багдад. Беше взривен мол, в който над 250 човека бяха убити в рамките на някакви секунди. Но това, което видяхме през последните месеци в Ирак, беше наистина впечатляващо. Защото то включваше сътрудничеството между иракската армия, която през последните 3 години беше изпаднала в клинична смърт реално. Тя беше възстановена с огромни усилия подкрепа на международната общност, но най-вече сили в Ирак. Силите на националната мобилизация от южната част от държавата и третото, което е кюрдските пешмерги, кюрдските сили в Северен Ирак. Сътрудничеството между тези три сили на земята, с подкрепата, която те получиха от международната коалиция, от гледна точка на военновъздушни сили, бомбардировки, специални части и така нататък, доказа, че държавата може да си върне контрола върху Ирак. Сега в момента вече сме в етап, в който ролята на ООН се увеличава многократно, защото по време на военните действия ООН няма много какво да прави. Но след края на военните действия, по реинтегрирането на бежанците, които са избягали от собствените си домове, по възстановяването на инфраструктурата, всичко това в момента е в така много, много сериозен приоритет на ООН и съответно на коалицията, която беше изградена. Затова първи етап, ако приемем, че да изчистиш една територия от терористичните елементи, за да можеш да я контролираш, втория етап е начинът, по който ти запазваш контрол върху тази територия. И третия етап е възстановяването на връзките между различните общности, които в Ирак ще бъде ключово, за да може да не се допуска в бъдеще отново, ако не е Даш или Ислямска държава, някаква друга групировка да завземе територии. Това, което е урока за всички, е, че когато Ал-Кайда беше прогонена от Ирак с силите на американската армия и коалицията, да, те бяха прогонени, но усилията след това за стабилизиране на регионите, които бяха върнати обратно под контрола на държавата, бяха слаби. И затова сега усилието е много-много сериозно насочено в тази посока, да не се допускат тези грешки отново. Иракско-сирийската граница трябва ли да бъде затворена, за да бъде прекратен достъпа на екстремистите от Мусул, които се изтеглиха в посока към Сирия? Тя в един етап, в едната си част, реално е, но в другата част, която все още не е под изцяло под контрола на държавата, това предстои да се направи, като в най-северната част на сирийско-иракската граница, връщането на кюрдските сили от Ирак, на кюрдските пешмерги, възстановяването на контрол на КПП-тата там е също много важен момент. Същевременно в северната част на Ирак предстои през следващият месец и половина да наблюдаваме твърди интересни процеси. На 25 септември там ще се проведе организиран от регионалните власти референдум на кюрдите, които живеят в тази област на Ирак. Според ООН, има ли рискове за регионалната стабилност в тази част на Ирак? Разбира се, че има. Е изключително важно, какъвто и да е резултата от това допитване до народа, то е да не бъде автоматично прехвърлено като политическо действие. Защото в момент, в който иракската държава, съставена от както кюрди, така и от араби, които са част сунити, част шиити и много-много други малки групи малцинства, уникални по своята същност, това е единство трябва да бъде запазено. Иракската конституция казва, че Ирак е федерална държава. Кюрдите имат автономия в северен Ирак, която е ключова и която е така безпрецедентна, ако искате, към много други райони, много други националности в региона като цяло. Затова запазването, какъвто и да е резултат от референдума, както и да се произнесат хората, е важно да не се пропускат ползите от това да продължат да работят заедно за едно общо бъдеще. Защото това, което видяхме през последните 3 години, е, че много в Кюрдистан
когато Мосул падна, смятаха, че Даш е проблем на мюсюлманите, суните, в арабите. Че това не е проблем за тях. Те нямат конфликт с тази групировка и реално ще останат в страни от нея. Това беше много грешно разбиране. И преди 3 години, къмто точно всъщност лятото, август месец, преди 3 години, видяхме, че това не е така, когато Исламска държава нападна позициите на кюрдите в северен Ирак и при много тежки обстоятелства успяха да ги запазим и да не допуснат навлизането на Даш в останалата част от кюрдската територия. Така че тези неща трябва да се имат предвид, когато се търси решение от тук нататък за бъдещето. За мен двете окуражаващи сигнала до този момент бяха, смея да кажа, по времето, когато аз бях в Ирак, двете основни постижения, които ние имахме тогава. Първото беше подписването на споразумение между Багдад и Ербил за разделянето на приходите от петрола, което създаде една сравнително стабилна и справедлива система за споделяне на приходите. И второ, създаването на правителството на национално единство, в което и кюрдите бяха и все още са представени в Багдад. Същевременно виждаме, че както Турция, така и Русия се обявиха вече против провеждането на този референдум. Какво означава това, че вероятно държави, които имат влиятелно значение в международния политически живот, няма да признаят изхода му от 25 септември, така ли? Вижте, референдумът е допитване. То е допитване до мнението на хората, но не е задължително веднага да се прехвърля като политическо действие. Разбира се, Турция има своите притеснения от кюрдския казус в Турция. Тя има много добро сътрудничество с кюрдското правителство в иракски Кюрдистан. И много положително, и по положително гледна точка на сигурността сътрудничество, но има проблеми с някои организации, които са по-екстремни в своя дневен ред. И те са на територията както на Турция, така и на територията на Сирия. И Турция в тях вижда легитимна заплаха, с която трябва да се справи. Затова е много чувствителна на всички теми, свързани с кюрдския въпрос. Същевременно виждаме една друга криза, която се разиграва в региона на Близкия изток. Кризата в отношенията между Доха и Рияд. Турция се опитва да влезе като медиатор в тези отношения. Как в ООН наблюдавате ставащото в Арабския залив? Вижте, основният медиатор в момента са Съединените щати. Дотолкова, доколкото има място за медиация в това, което се случи през последните месеци в Близкия изток, в залива. Аз мисля, че по-скоро трябва да го разглеждаме като процес, в който от едната страна Саудитска Арабия, емирствата, Бахрейн и Египет определят един тип политика, която те ще следват, и от другата страна Катар с подкрепата на Турция в голяма степен, които определят друг тип политика, която ще следват по отношение на присъствието си в региона. Така че не знам доколко все още това може да бъде наречено криза. По-скоро това е политическо разделение, което от години беше видимо, но изискваше по-сериозен фокус, за да бъде забелязано. Сега вече е открито. Стратегията, която Саудитска Арабия и Египет определят на първо място, е и тя има своята здрава логика. И те казват следното. Вижте, в целия регион, в момента, в който живеем, има нарастване на радикализма, ислямския фундаментализъм, екстремни елементи от всякъде се появяват. Те водят до това региона да става открит за влиянието на сили извън региона. Често се обвинява Иран със своето присъствие, нали, в конфликтите като Йемен, в Сирия и така нататък. Или от друга страна се разпадат държави, Либия. Няма, което отваря възможността за радикални групировки, Ал-Кайда, нали, Ислямска държава, други подобни да се
да влизат на терен. Затова тяхната логика е, при положение, че всичко това, което се случва, ние имаме задължението да засилим и да подкрепим умерените сили в тези общества, които са заплашени от подобен тип действия, да засилим умерените сили, да стабилизираме държавните институции и сектора за сигурност и по този начин постепенно да избутаме от териториите на конфликтните зони различни радикални елементи и външни влияния. Това е логиката, която излиза от арабския квартет, както те се наричат вече. От другата страна е, нали, политиката, която Катар следва през последните години. Това е именно политика, която казва, вижте, в тези общества или иначе такъв процеси на промяна. Тези процеси на промяна не могат да бъдат контролирани от силите за сигурност. Те трябва да бъдат оставени да се развият по някакъв естествен път. По този начин за това подкрепата, която трябва да бъде давана, именно на местни движения, групи, които излизат на преден план в момента. Минуса в целия този дискурс е, че когато това се случва, и това го видяхме по отношение на Египет, по времето на правителството на Морси, на преден план излизат групи и хора, свързани с мюсюлманските брати, които имат своя така, заряд и връзки с терористични групировки. Така че този конфликт в момента между Катар и държавите от залива просто показва различните политики, които те от дълги години вече следват и различните реалности, които се случват в Близкия изток. Различните тези за как се справяме с проблемите, които има в региона, но за организация като ООН, партньорството и както с страни като Саудитска Арабия, Египет, Обединените емирства, Бахрейн, Катар, е ключово във всяко едно отношение. В Газа, например, за нас е много важно ежедневният ни контакт с египетските колеги по ситуацията в Газа, както и с Катар, който е най-големият инвеститор в възстановяването на Газа. По отношение на Ирак, Обединените арабски емирства преди, може би, две години бяха един от ключовите страни в залива, които за пръв път дадаха подкрепа на правителството на Абади. Помогнаха му да се отвори към страните от залива. И така нататък. Добре. Тъй като заговорихте за Иран, притеснява ли ви факта, че Техеран засилва своето влияние както в Сирия, така и в съседен Ливан? Какво говори това за амбициите на Техеран в сферата на външната политика и в региона на Близкия изток? Опитва ли се да печели, образно казано, нови територии? Не е важно дали мен ме притеснява. Важното е, че много хора в региона идентифицират нарастващото иранско влияние като деструктивен фактор в региона. Това, което аз мога да кажа от личен опит, е, че когато в Ирак бяхме в най-тежката криза по отношение на ситуацията след падането на Мосул и разпадането на иракската армия, иранската подкрепа за стабилизирането на иракската държава беше ключова. Без нея нямаше как това да се случи. Затова, може би, въпросът не е толкова... Въпросът трябва да бъде обърнат по друг начин. И то е защо в арабските страни, в арабските елити се загуби инстинкта за запазване на целостта на обществото, на целостта на държавата, на институциите и по този начин се отвори възможността външни фактори да влияят на случващото се в тези държави. Това, което сега идва от арабския квартет, е може би първият опит да се противопостави колективно арабския свят на една такава на тази вълна. Но безспорно, ако се търси така честен отговор на този въпрос, част от отговора ще включва и заключението, че много от проблемите, които са в арабския свят, години наред не са били решавани. Те са натрупвани, създавано едно абсолютно иллюзорно представа у хората за това какво зависи от тях и какво не зависи от тях. Половин век диктатури
митове и легенди, които не съответстват на реалния представа за нещата. Толериране на поведение, което не е, със сигурност не е, не отговаря на, да не кажем, на най-високите стандарти на, за правата на човек, но далеч не на най-високите стандарти на правата на човек. Просто всичко това през годините натрупване изисква една цялостна модернизация на обществата. Иначе резултатът ще бъде винаги връщане обратно към миналото. Връщане, затваряне вътре в себе си. И като се затвориш вътре в себе си и започнеш да се връщаш към миналото, разбира се, крайните екстремистски елементи взимат връх. В техния случай те са свързани с религиозни движения, с салафити и така нататък. И в крайна сметка всичко това ще довежда до една висока степен на нестабилност, несигурност и за съжаление тероризъм. Благодаря ви, господин Младенов, че бяхте гост на Bloomberg TV България. А на вас, уважаеми зрители, ви желая спокойна вечер. Останете и по-нататък с програмата на Bloomberg TV България.